съм аз. Димитър звъни май. А, не. Някакъв ограничен Сони Ериксон. Да, Димитър са ограничени. Много размазана нищо не става. Не си направим играта отдатка пак, бе? Не мога, човек. Аз сега едно място умирам от джега на хора. Аз не мога да се движа изобщо да... Топичка, не знам. Прегрях много сериозно. Това взима едно курче. Ще ме малко тия. Аз не знам. Ще вас снимам. Ще му подготвим.